Не, добре. Искаш да снимай си коментирай. Кои играят? Така слага. Те им казват да се изберат отбори без губещи, без Ливърпул и... Спасяване на Анди. Включваме се пряко от мини турнира. Букев. Иване. Наши ви доставя. Сега колко да дадем? Ами, против 500 има там. Тирам шум, да. Айде, бля. Днеска пете са леко шопски на вратата. Вратар на Станкушев да ти помага. Започваме. Колегата Станкушев не се включва в днешното събитие. За зрителите ще кажем, че това е рождения ден на Сами Азов. Всички футболисти с номер 8, защото Сами захава на 8 години. Едно е сигурно, че в днешния матч голмайсторите ще бъдат изключително и само с номер 8. Неразличими един от друг. Разбира се. И вратарите, спасяването също ще бъдат от номер 8. Каква невероятна съвпадение, но както се казва и резултата твърде вероятно да е също 8 на 8. Очаквано. Арена 8-8-8-8. Само случайности. И сега топката е отново в центъра на терена. Атака по лявото крило. Дали ще успеят белите да стигнат до положение пред вратата на Анди. Повторение на матч от сутринта. Сини срещу бели. Да видим как ще продължи. Ненчев. Или известен като Ненчев също. Така. Анди спасява извън наказателно. Край на първото полувреме. Все още няма гол. Очакваме да се създаде една по-добра динамика в матча, да се изострят влизанията, положенията. Виждате тук следващите два отбора. И да видим встрани от вратата, далеч от целта. Явно това ще бъдат участниците в днешния матч. 19 играчи. 19 осмици. И 18 деветки. И да видим сега. Борилката се откъсва сам срещу вратаря. Дали ще успее и каква голяма липса на мал шанс. Да.
Абсолютно липса на шанс. Фортуна му обърна гръб. Това можем да кажем. Може да кажем. И сега белите отново в атака. Илиян Калайджиев. Размяна на неточни подавания в центъра на терена. Мони овладява, дали ще финтира. Минава един, двама, трима. Много добро спасяване. И сега Горна Греда. Горна Греда отбелязваме първия почти точен изстрел. 0-0 първото полувреме на първия матч. Продължаваме. И сега продължаваме светло-сини срещу тъмно-червени. Какво ще стане? Ами, отиди там да се вземеш при мен. Добре. Ненчев ще бъде... Сега ще видим червени срещу напомняне към Байерн Мюнхен и Ман Сити или Ливърпул и Ман Сити. Едно намигване. Намигване. Една лека асоциация се получава. Ще видим ли днес голове в матча, защото трябва да завърши 8-8, така е игран предварително. И да видим в отбора на червените кой ще поеме ролята на Хари Кейн. Завръща се отново в балона на Олимпия Нико Ванков, трансферирания неотдавна в ЦСКА. Нидерландския ляв защитник Нико Ванков. ПТС, момчета, внимавайте. Ето тъч за червените. Първа размяна на точни подавания. Алекс. И сега левия крак и безпощаден. Безпощадно. Сега как ще ги броим? Явно ще ги броим. Така. Олимпия срещу Олимпия 1-0. Естествено, гола бе отбелязан от номер 8. Невероятно течение на обстоятелствата. Ненчев е 6-тия играч на терена, т.е. 11-тия. И какъв изстрел! Какъв изстрел на вратаря! Право в тъч. Номер 8. Номер 8 отново, много добре. Ето виждате, дори и публиката е доволна от това, че няма нужда да помни номерата на играчите. Всички са номер 8. Забелязахте в сутрешния матч между Олимпия и Славия. Бате Пепи каза: пази номер 16. За съжаление, Славия имаха номер 16 два пъти на терена и имаше едно раздвоение. Кой номер 16 да пазим? Това е от най-добрите традиции на българския футбол. Номер 20 и Баджо. Запомняме тук за едно незабравимо лято. Американско лято. И да видим сега корнера. Сашо Минчев. Номер 8 Минчев. Към номер 8 Павлов. Отново номер 8 Минчев. И вратаря Андреев с номер 8, разбира се. Ще изнесе топката. Мисля, че тук къде е Уинбет да види четирите осмици. Рекламата. Скрита реклама е това. По-скоро тя си е чисто явна реклама. Скрита явна реклама. Това е един нов тип, за да могат да бъдат заобиколени някои нормативни пречки. Малко голове днес, въпреки че резултатът в края ще бъде 8-8. Иначе идеални условия за футбол. Домакините са пуснали единия левия вентилатор, който е пуснат на топло, и десния, който е пуснат на студено. Да, това да стане много топло. Това е от класическите задачи по математика от руски сборник. Ако един вентилатор пълни Уинбет арена с топъл въздух, а друг го празни, кога ще настинат децата? Може би професор Кантарджиев ще знае най-точно. Много дуета Станкушев Азов зад ПТС-а днес. Събрахме се за първи път през тази година. За един... разстряли за разстряващ удар.
С десния крак номер 8 Стоичков. Бележи. И 2-0 за Олимпия срещу Олимпия. Светло-сините изпълняват центъра. Тук се вижда. Мисля, че вече. Този път вижда се Бате Пепи в ролята на Гвардиола. Пеп Гвардиола. Не случайно. Той е Пеп Гвардиола или Пепи Гвардиола, може да му казваме, защото в момента е на Ман Сити. Това е Пепи Гвардиола. Бате Пепи Гвардиола. И какъв гол! 3-0 този матч. Някой да... Не. Нека сами да влезе да играеш. Сами искаш да играеш пак сега с светлоси. Сами ще влезе да играеш. Тъч при резултат 3-0 в навлизаме в 12-та минута. Ето. А светло-сините играят в намален състав. Къде е техния пети играч? Ето го. Ето всичко наред. Ето виждате бивши звезди на Олимпия. За малко да хванем в кадър в положението. Разсеяхме се. Но стават такива неща в живите предавания. Знаете, че трябва да има такива изпълнения с 3-4 телефона, защото доста интересна е ситуацията на терена и около него. Имаме 28-ца. Можем да се поздравим. Да. 28-ци. И обръщане, стил Зинедин Зидан. Червените вече имат самочувствието да го направят. Ето и друг играч го пробва. И Бате Пепи Гвардиола реши, че това е момента да прекрати матча. 3-0 за червените срещу светло-сините в матч номер 2 за деня. Продължаваме. Ето го. Павката в типичния негов стил. Непримирим от загубата. Не може да повярва. Държи сметка на останалите осмици. Защо не са толкова осмици, колкото и той? Може би следващия матч ще бъде доста интересен. Сини срещу сини. И първа атака на белите. Изстрел не успя да произведе. Да видим сега. Топката е отнета в центъра на терена. Шопски с номер 8. Поема, опитва втори финт, неуспешен. Топката е за червените. Размяна на неточни пасове. Тъч бели. Опит за извеждащо подаване. Страхотно изпълнение на Георги Андреев. Упа на мрежата. Гошо вратарчето. Виждате, че в този момент имаме и Гошо вратарчето. Ще покрием всички архетипи на българския футбол. И какъв изстрел. Стил чудесно спасяване. Никола Караджов днес мача с Славия от въздуха, без подготовка, от ждроп, както би казал близкото минало един коментатор велик, който вече не е между нас. Ето. Фаул? Няма. Няма фаул. Няма фаул.
Има фал, няма фал. Той е в живота, нещата продължават. Готово. Ето виждате, имаме и готово от бивши футболисти на Олимпия. 107-я. 107-я сабскрайбър. Поздравяваме го с 108-то питие. От 109-я матч, който стримваме. И овладяват червените. Не успява никой да мине двама. Топка за червени. Ще проработи някога. И Саши дали ще успее? Това на вратата на белите е интересно. О, това е Териера. Там и червения пожарогасител помогна на червените. Бобо Ван Бронхорст. Да видим сега. Аут за белите. Как ще подредят своята атака. Мони очаква извеждащо подаване. Много добре от вратаря. От врата до врата. Шопето леко не стартира с рязкия си демараж, известния си така познат. Разкъсаха се във фазите, не успяват да преливат от фаза атака в фаза защита. Знаете, че от преливане до оливане има много тънка граница, особено в българския футбол. Но виждате тук какъв хъс си играе. Това е матч за първото място. Както и всички останали матчове днес. И да видим контратака на белите. И реконтратака на червените. Последно 20. И корнер. Корнер. Ето виждате феновете. Викат за белите. И да видим какво става на игрището. Корнер е изпълнен. Топката е от десния тъч. Измъква се Стоилов. Дали ще успее? Мони с твърда на ръба намеса. Виждате бащата на Нико Стоилов, Асен, гледа с затворени очи този мач, защото не може да понесе, че сина му е с номер 8 червен. Все още не може да повярва. Каква е? Мислихме каква стана. И греда! Вътрешна греда. Десен вътрешен, дясна вътрешна греда. Петров с номер 8. И сега възможност за контра, виждате. Дойчунов, 77, това е Кварацхелия. Олимпийския Кварацхелия. И какво стана? И Шопски. Шопски със своя специалитет гол. 3-1, 1-0, 0-0. Резултата не е важен. Моля медицинско лице на терена. Да видим какво става. Добре, Георги... има роднини заболекари. Андреев. Много добре премери удара си Шопски. Не го удари някъде другаде. Защото нямаме лекари във всеки един департамент. Имаме, все пак има роднини заболекари, удря го в зъбите. Това е забелязват се такива приеми. И извеждащо подаване, белите. Много добро изпълнение. Гол. 2-0. Какво става? Резултата, както казахме, ще бъде 8-8, това е ясно. Защото ако да стане 8-8, ще се преиграва. И се доиграва. И както знаем, 3-0 е най-несигурният резултат в футбола. Светло срещу тъмно. Край на третото полувреме, започва четвъртото полувреме. Сини срещу сини. Челси срещу Манчестър Сити. Олимпия срещу Ятак Бучино. Не, Ятак бяха ми. Извинявам се. Не сме запомнили още цветовете на всички отбори. Интересна истината, ние сме и далтонисти, така че не може да се очаква много повече. И снимаме с съветски телефон, той всичко показва в червено.
стар познайник на балона в Олимпия Уинбет Арена. Турбо дизел интеркулер плюс спорт телевизор. И опит за фин. Топката е отнета. Номер 8 Букев. Дали ще успее? Илиян. И за момент се замисли играча с номер 8 дали трябва да завърши. И Бурил не успява да завърши тази постепенна атака. Имаше Илиян в типичния си неуморим и несломим стил. Днес бате Пепи ми каза: Илияне, гледай, вземи му топката, не го убивай. След 42-я фал в матча с Славия. Но това е така. Напомня едно намигване към великия Вини Джонс. За сметка на това, че всички са с сини екипи, са и с фланелки с номер 8. Така че, който успява да се справи с разпознаването на отборите. Все пак този запис, този футболен матч е само за познавачи. И какво спасяване на Анди Дилгеров. Като един истински занаятчия във вратарския бранш. Ненчев. Охо. Твърдо влизане. Фал в гръб. И отстрани. Ненчев е добре. Стиска зъби. Това е приятелски матч. Представете си, ако не беше приятелски. И виждате, играчите, съотборниците на Ненчев са изключително загрижени за неговото здраве, вдигат ръка. И най-вече кой ще бие прак свободния удар. Ники Ненчев ще се изпълни. Сега мисля, че ще вложи цялата сила и умение. Да видим дали ще успеем да хванем тази бомба. О, заучено положение. Но не е отборил. Следващия път много добро като замисъл и не толкова добро като изпълнение, би казал, близкото минало. И тъч. Като цяло много тъчове днес. Нетипично. Хубав пас, не можа да се. И да видим сега Бурил с бодра крачка. Не може да бъде настигнат. Мони ни поздравява. Маха на камерата. И да видим отново Илиян по лявото крило. Всъщност липсващия днес е Дани Иванов. Липсващата осмица днес. Той не игра ли сутринта с Славия? Не игра сутринта с Славия. Не игра. Ами явно е бил възпрепятстван. Официални ангажименти. И други важни държавни дела. Ето го сега. Погледна веднага павката в непримиримия си стил. Дали ще успее да пробие? Опитва Минчев с десния крак, шут. Но това не е изстрел, който може да затрудни вратар от класата на Анди. Да видим сега контратака на тъмносините. Светлосините отнемат. Корнер. Корнер, очевидно е корнер. Тук дори и
Дори Асен Стоилов видя, че е корнер. Въпреки че с затворени очи. Вече ви гледа. Преодолява стреса от червената фланелка. Какъв гол! Какъв гол! В гората от тела успя да промуши в последната минута. Резултатът е изравнен 3-3. Ето това е класически матч предстои. Виждате палката. Палката в неговия типичен стил приятелски матч. Едно класическо надиграване ще има в момента. Червени срещу сини. Виждате, най-накрая се научихме да правим зум. Това понеже Асен не е с нас, затова ни е трудно, иначе Асен може да връща, да зумва. Знаете още от едно време. Да. Вярната дясна ръка На Сашо Диков. За съжаление и той вече не е между нас. Това е положението. Да видим. Опит за атака, шпагат. Браво, Какво Анди. става там? Анди се намесва и овладява. Вдигната ръка, някой поздравява някой друг. Топката е отнета, дали ще успеят? Не. Саши овладява топката. Класическо дерби. Тъч. Червени срещу сини. И все пак тук на терена на Военна академия червените би трябвало да се чувстват като у дома си. Както и сините от Олимпия. Да видим. Да видим, не успяват за сега да изнесат топката. Сините. Съдийска топка. Бате Пепи не можа да лови финта. Да видим сега. Сините. Отнета е топката. Илиян. Да видим сега. Караджов. Карамбол. Стил Джаги. Виждате, и Борил не е много съгласен с съдийското обсъждане. Да видим изстрел. Нов вратар в Ман Сити. Джо Харт. Малко Алекс. Да, Алекс. И какъв шут на Георги Андреев. Дали ще могат да разчупат статуквото като една питка на сватба двата отбора и да видим на кой ще се падне по-голямото парче. Ненчев. Илян Калайджиев и сега тръгва като едно торпедо. Съветско торпедо. С лакатушещ дрибъл. Досуш като Мариус Лакатуш. Не се бърка с Мариус Куркински. Един друг легендарен играч от българската сцена. Театрална. Да видим корнер за червените отдясно. С риск да се оплете като Никол Денски Шаран в мрежата. И сега. Браво! Тук мисля, че какво се случи? Резултата е ясен. Тук вече се вижда обращалката, така наречена.
Както казахме, най-несигурният резултат в футбола. 3-0, 4-3. Обращалка, така наречената. И да видим сега. Саши финтира, минава един, двама и е изхвърлен във въздуха от остър шпагат. Както казва, тук отново. Иляне, вземи му топката, не го убивай. И да видим сега. Голямо предизвикателство за Анди. Виждате. Гвардиола днес държи върховенството и първенството със своите изказвания. И да видим Саши. Се засилва. И гол! И гол! Резултатът е изравнен. 4-4. 1-1. В матч номер 5, може би. Вече се позагубихме малко. Бурил бърза да изпълни. Илиян, да видим. Саши. Топката е отнета. Дали Нико ще отбележи. Твърдо влизане. Претенции за Дуспа. Няма кой да му даде. Да видим дали при следващо спиране на играта ситуацията ще бъде прегледана. Ето, чуваме сигнал. Но това е сигнал за край на матча. Не е сигнал за Дуспа. 4-4. Приближаваме се до заветното 8-8. Бавно, сигурно. Светло-сини срещу бели. Тотнъм срещу Ман Сити. Ами, бати Пепи. Отбора си има треньор. Питайте го него. Би казал всеки един футболист от Миньор Перник. И да видим сега какви уговорки се правят, дали има нещо нагласено. Дуспи ще намери накрая, най-вероятно. Истината е, че ще приключи матча с Дуспи. Някой е излагал Бурил. Това ще бъде наказано от подобаващо. Шопски се понася напред по лявото крило. Серия от финтове. Преминава един, двама, трима. Топката е отнета. Така не го пусна да мине. Накъде тича играча на белите? Вратар, видите, Симеон. Няма право да я хваща, но съдията е добронамерен. За първи път застава на вратата. Учи правилата в движение. Какъв чудесен финт на Букев. И аут. Нищо повече от аут. Силно подаване от вратата. Към другата врата е отново аут. Да видим сега. Белите прилагат висока преса. Как ще бъде преодоляна? Мишето, Митака. Бого. И сега Букев. И сега Павката дали ще отбележи. И гол! Ето. Най-накрая Павката отбеляза. Надяваме се това да му върне самочувствието. Защото ни останаха здрави пана в балона. Корнер за белите. Късо изпълнение и възможност за контратака. Ключова намеса. И този път непоколебим Мониканински. Ето тук. Игра рамо в рамо. Топката е отнета. Размяна на неточности. И да видим сега тъч.
Много динамичен двубой. Едва му успяваме да следиме топката. Много добре, много добре. Върви матча в правилната посока. Очакват ни още 4 гола за Олимпия и 3 за Олимпия. Симеон има нужда от някои наставления в вратарските възможности. Чудесно владяване, топката просто залепна за кръка. Какво става сега? Серия от неточности. Шопето. Финт. Буката. Букев. И да видим какво ще стане там. Тъч. Тъч. Нищо повече от тъч. Изпълнява играчът с номер 8. Чудесно подаване. Опит за финт и за малко да успее да отбележи втори гол за светлосините. Кънински към Шопски. Продължаваме мачовете до 8 на 8, както ви казах. Въпреки, че ротацията е извършена. Говорим за футболната, не за политическата. Не очакваме Лена Бориславова да се появи на матча днес. За да не си тръгне с още някакво обвинение. Нищо с номер 8. Кратка разправия и корнер за белите. Блокиране изстрела. Опит за извеждащо подаване. Букев и тъч. Не можа да я прибере, да я събере. Чудесно, чудесно, чудесно. Да видим дали ще успеят. Шопето, докато си я намести, го изместиха. Матч се превърна в ръгби. И край на 6-то полувреме. Започва 7-то полувреме при резултат 5-4, 38 минута на матча. Може и да е 5-то, може и да е 8-то полувреме. Сега ще го видим. Тъч изпълнява Борил с номер 8. Отстъпва правото на Илиян и травма, виждате. Лека травма. Най-старото столично дерби, бели срещу сини. За пореден път. Шопски и чудесно спасяване. Авантаж, виждате, имаме и даден авантаж. И какво спасяване, какъв Никин Нененчев. Какъв рефлекс, като Пума. Като един истински Джан Луиджи Буфон.
И Мони с чудесно първо докосване. Дали ще успее да стигне до изстрел? Не. Нов опит. И отново добра реакция на Ненчев. Резултатът остава 5-4 непроменен. Опит за автогол. Кори. Объркаха се играчите, че вече са на дискотека. Да видим Шопски дали ще успее. На неудобния ляв крак му дойде топката. Опитва се с десния. За малко автогол. Белите са натиснали сините в тяхната половина. Очевидно сините не се чувстват комфортно на терена на военните. Вратаря. Виждате, много интересно вратаря къде се намира. Висока преса на вратаря на белите. Сега ще го вкараме и в кадър вратаря на белите. Иска топката. Само тръгва по тъча. Тъч синьо. И да видим дали ще има изстрел тук. Поредно спасяване. Определено играча на матча е вратаря на тъмносините днес. Младият талант с номер 8. Виждате, с двама вратари са. Това също е интересно. Не се вижда всеки ден. Това е една тактика, която дори Жозе Мауриньо в най-силните си години не е прилагал. А в интерес на истината и в най-слабите си години не е прилагал. О, каква серия, какви финтове, за какво? Тук вече имаме усещане, че играят белите срещу Компостела. Да видим изстрел и спасяване. Спасяване. Героят за сините днес е вратаря. Определено. Той успя да запази мрежата суха след този вихрен натиск. И сега, може би е време за дуспи, защото свършиха всичките 6 полувремена. Всички играчи са доволни, виждате, ще има... Не! Какво става? Отново жребият е хвърлен. 7 или 8 полувреме започва. Това няма край. Явно играеме до 8 на 8. Ето, получаваме и... Вагон 41, кабина 6. Както винаги. Нещата са под контрол. Има вагон, има кабина, има и влак. Тръбата е права. Караджов какво ще направи? Изчаква. Задържа топката. Така, диаграмата на вагона се намесва също. Също всичко трябва да се знае. Композицията е направена. Въпросът е защо нямаме присъствие от отбора на Локомотив днес. Може би все пак някой трябва и да работи. Да, така е. Колега Станкушев. Железницата не спира. Денонощен режим на работа. Точно 20 осмици и една с треньора Бате Пепи Гвардиола. Тук е нескончаемо преместване на билбордове. Чудесно извеждащо подаване, диагонал, остро и Стоилов се обръща и бележи своя гол номер 2 за 5 на 5. Равенство.
Навлизаме в последната 45 минута на матча. Да видим колко време продължение ще даде съдията. Алекс е вратаря, не е вратар. Все пак знаем, в българския футбол Алекс е име по-скоро за дясно крило или вътрешен опорен. Чудесно изпълнение. Защо от тъч се опита Стоилов да вкара гол? Може би се надяваше на рикошет. Неуспешно. Аут за светло-сините. Още едно знаме бива закачено. Виждаме нескончаемо место на билборда. Човек ще каже, че Краси Гергов е сред нас. Нещо се случи. Какво стана? Удар получи играча с номер 8 Стоилов. Изправя се на крака. Дали ще може да продължи? Пресреща му ръката. Пресрещна му ръката в слънчевия сплит. Така. Да подготвим награждаването. Колега Станкушев. Тъч за белите. Мони изпълнява. В този момент в стадионата внася купата. Нека покажем купата на нашите зрители, да знаят за какво се борят двата отбора. Няма да я покажем. И да видим. Виждате мрежички, мони. Всички имате по 8 точки днес, няма да притеснявате. Резултатът твърдо, колега, замръзна на 5 на 5. Дали сме сигурни, че сами става на 8? Но това е на 5 февруари роден, така че мисля, че нещата може би... Ето. Това е всъщност обяснението, от което имахме нужда. Да видим сега по дясното крило. Корнер. Колегата Станкушев. Дойчинов. Резултата замръзна и какво спасяване на Шопски.
Колега Станкучев, изтървахте тополния изстрел на Саши Петров. И край. Край, всичко свършва. Светло-сини срещу тъмно-сини. Играем матч за матч, буквално. Мисля, че резултата... Имаме още нафта в дизел агрегата. На цистерната. Ще може да покажем начален сигнал. И отново сини срещу сини. Осмици срещу осмици. Момчета, станаха около 72 футболисти на терен. Илиан се понася и чудесен извеждащ пас. Дали ще успее? Борилката, изстрел и спасяване. Корнера ще бъде изпълнен от Сами Азов, виновника за това събитие днес. И се опита от въздуха да завърши. Странична ножица. Помним един друг футболист с синя фланелка, 90-те, как отбеляза при разгромната победа с 7-1. И какво става там? Тъч за сините. Може би това ще бъде последното. Ето, в типичния си стил. С бутоните напред. И покрай вратата. Корнер. Не успява. Какво ще стане? Павчето. Трябва да смениме този близък кадър, но тъч. Мал шанс в този момент. Стихиен натиск на тъмно-сините, т.е. на сините. Борил подаря на вратаря. Анди какво прави тук? Анди заблуждава всички, че е вратар. И тази футболна лудост продължава. Един футболен празник без край. Нормално е, колега Станкушев, този футболен празник да завърши с вечното дерби. Червени срещу сини. Поглежда часовника си. Това е финалния акорд в днешния футболен празник. И гол. Гол за червени, никой не е доволен. Пишеме го този гол за 6-6.
Какъв невероятен. Игра Иляне. И като Димитър Бербатов се обърна, много нямаше неговия Кристиано Роналдо, който да засече. И сега контратака на червените, твърдо влизане. Саши, чудесно извеждащо подаване, какъв поглед, какъв аут. Разсеяхме се и гол за Нико. Гол за Нико, това е 7-ми гол. Спорта за един мирен свят. Така е. И този футболен спектакъл, този футболен празник е под мотото културата, спорта и ЖП транспорта. Видим Борил, виждате с каква динамика стига до топката. Но този вездесъщ номер 8 му отнема. Тъч. Някой остана на място. Немчев. Умориха се тези иначе толкова талантливи млади играчи. Вече сме в 13-та минута на продължението, 58-ма минута. Да видим от тук нататък, само главният съдия знае колко ще продължи този матч. Пробив по крилото. И финален акорд. 8-8. Трябва да завъртим ракурса. Купата на Сами! Купата на... Да, тебе трябват! Емоции. Чакай, се смете така. Кажи сами, ой, всички ще имат къде. Готови ли сте? Първо се наредете да включите по един медал. Хайде. Наредете се един по един идвате. Хайде, един по един. Сами, после искам всички да ви снимам. Сами, ела Саши да те снимам. Отиди си сами. Айде. Които сте играли, давай и другите ще те снимам. Един по един почва. И не забравяйте какво пише отпред. А те не искате за нас.
Елате си и после. Който взема медал да се снима с сами. Мони, мръдни малко. Айде, после идвай сега, Еки. Пепи, отивай, Никола, отивай си сами всички. Никола, Нелка! Никола! Супер сте, отчета. Нита, отивай. Истински медал. Будите! И колегата Азов, с който се разделяме и ви казваме довиждане до... За следващия път. Няма какво стана.